не мога да говоря в момента. Не мога. Разбрани хора. Добър ден, господине! Не бих ви отнела повече от минутка, която така или иначе ще прекарам в този асансьор. Ще ме изслушате ли? Здравей, момиченце, не те познавам. Какво искаш от мен? Обещавам, че ще се струва. Аз съм Павлета, ученичка в хуманитарна гимназия, град Варна. И в няколко години участвам в научно-фолклорна експедиция в село Аспарухово, старо име Ченге, където имаме мисия да запазим фолклора на селото, защото го ценим. Много интересно, но за първи път чувам за подобна експедиция. Какво мога да направя за вашия проект? Измислихме лесно осъществима идея да изработим тениски, които ще са точно с цвета и кройката на народната аспаруховска носия, като прибавим и шивиците. А някакви модели имате да ми покажете? Ето го модела. Много ми харесва, но как една тениска ще помогне за мисията на вашия проект? Ще я разпространяваме в селото, сред туристите, българи и чужденци, сред нашите над 1400 съученици и сред близки и роднини. Тогава интересът към селото ще нарасне, ще се знае за него. Много добре ви разбирам, но аз какво да направя? Какво мога да направя? Ще ни трябва първоначално финансиране, за да изработим първите модели. Супер, много се радвам на вашия ентусиазъм, с който искате да запазите българското. От собствен опит знам, че началото винаги е трудно и така с едни 1000 лева ще мога ли по някакъв начин да ви помогна да започване на проекта? 1000 лева? Не сме очаквали такава голяма сума. Добре, ако искаш, ела горе при секретарката да оформим всички документи и да започваме.